Често чувам: докторе, ще ми режете ли крака? Когато говорим за минифлебектомия, отговорът е не. Минифлебектомията е минимално инвазивна процедура, при която разширените повърхностни вени се отстраняват през много малки кожни отвори. Не говорим за големи разрези, не говорим за класическото изваждане на цяла вена. Процедурата се извършва под локална анестезия, през микроотвори, буквално 1-2 мм, и вената се вади на малки сегменти. Обикновено не се слагат шевове, отворите зарастват почти незабележимо. Минифлебектомията най-често се използва при по-големи изпъкнали странични вени. Често я комбинираме с други методи, например лазер или механохимична аблация, когато има основен магистрален рефлукс. Предимствата са директно премахване на видимата вена, отличен козметичен резултат, минимален риск и бързо възстановяване. За разлика от склеротерапията, минифлебектомията можем да наречем повече процедура, доколкото склеротерапията е по-скоро процес. Процедурата е амбулаторна, пациентите стават и ходят веднага след нея. Може да има леки синини и дискомфорт за няколко дни, но сериозна болка обикновено няма. Важно е да се знае, че минифлебектомията не лекува магистралните причини, ако има такива. Затова винаги се планира след доплерово изследване. Когато е правилно избрана, минифлебектомията е много ефективен и щадящ метод. Ключът е правилната диагноза и индивидуалния план.